Пускай. Хубаво, тук сега ще пробвам един дек на един известен. Каквото и да пробваш си обречен, човече. Направо ще те пръскам. Така, почваме. Ето го, излиза. Та, гигант. Те с гиганти, знаеш какво ги правя? Плачат, плачат. Направили са помпата вече 6 еликсир да струва, мамо да. Да, бе, аз това ще чува, що викам, то дек е по-силен. И... какво стана, бе? Нищо е. Всичко е в рамките на нормала. Че аз какво правя? За какво пуснах тази помпа всъщност? Еми, за да мога да ти взема тая кула тук. Много съм зле. Оле ти, човече. Ти тая игра трябва да я спираш, бе. Тя не е изобщо за тебе. Че пуснах помпа и грешка направих. Ама ти правиш поредица от грешки, бе, човече. И какво сега Fireball имаш, а? Дали ще можеш да се оправиш обаче толкова бързо с тези гадове тук? Охо, човече. Сега какво ще пускаш ли Fire? Тъкмо когато се чудих дали може по-зле да играеш, ти го направи това. Така е, враче. Не, според мен трябва да се отказваш по-хубаво. Цъкай, Boom Beach. Аз имам ниво, не знам си колко там, бате. Ми трябва сега си направим Task Force да влезнеш. Може, не знам. Бахт! Не там, бе, човече, не там. Малко по-вдясно. Твое ляво. Слаб си. Слаб, ама тая кула е чао. Ох, не знам какво да правя вече. Не знам как да ти играя. Виж горе кулата, горе гледай. Айде. Не мога да игра с този дек. Ма не е в дека проблема, бе, човек. Ти там бъркаш. Не е в дека проблема. В умението. Вярваш, че мога да се бия, когато си искам. Да. Айде, сега съм с моят дек, бате. Айде. Внимай, че един е пуснал да не влезнеш при него. Чай, даже... Айде. Чай, че той сега ще ме вземе това. Не, ти ме взе. Добре. Така, почваме те. Ма сега няма какво да игра са, всъщност. Това много кофти се получи сега да дадеш. Ох, мамо. Те. Човече, как ги мислиш тези работи? Оле боже. Грешка след грешка. Сега какво дебнеш ма за Fireball, ли? Фриз! Нямам Fireball, враче. Много кофти карти ми се подредиха. Firewall. Това е най-тъпата комбинация. Fireball и Zap. Нямаше начин да... Тега. Така... Ти сега пускаш елексир, помпа. Ето, и аз ти взимам кулата. Това беше ясно. Как по-точно ми взимаш кулата? Не се ще виж, бате. И си GG, брат! Свърши, няма спасение, брат. Няма спасение, брат. Ох, боже. Олей, че ви стана жал за това. Чакай, тук, бате. Къде си тръгнал ти, може би? Койно, нали знаеш, че моята сила идва малко след това?
Ще каза си на гласа сега за Fireball и Zap. Те умират, те. Гиганта няма с какво да го съпортва, желате. Земи. Копи, бе. Копи, бе. Няма страшно, Ти имаш... Ти мирър ли имаш, бе? Всичко имам аз, брат. Ти този дек си го разработил само за игра срещу мене. Аз си казах, че мога да се бия, когато си искам, аз ти не мирам. Това си е такова, бе. Копие на дек. Сега се едно аз да направя друг дек срещу теб да играя. Ти с този дек не можеш да минеш никъде. Къде, бе? Над 2000 купи не може да минеш този дек. Кое, бе? Аз съм ги съсипал, бе. Много слаб дек е това. Направо. Това разчиташ изцяло на късмет. Това е майсторство, бате. Виж, нищо не направиш, бате. Сега хок... Няма, то срещу това не се играе, ама... Хок фриз и ти си града. Ето виж, цак, пау. Боц. Не става. Чай сега ще си оправя дека и... Как такива късметлийски игри всеки може? Ой, аз казах, че избирателно мога да те бият и не играеш. Тук имам един дек майна, ама не съм го апдейтвал изобщо. Какъв е? С Ice Golem, ма всичките ми единици са супер слаби. Падна ми се Super Magical Chest, бе, казах ли ти? Не. Да, сега го отварям. Айде, яла да те пробвам с този дек. С Ice Golem ли? Да. Ти на един път ми игра? Дайте бих. Да, защото аз нищо не направих. Не бях съсредоточен в битката. Пак някакво да играя. Баси тъпото. Някакви гнусни карти ми се падат. Дори сега ще пуснеш един голем гигант, нали? Няма гигант, човек. Аз сега вече играя на сериозно. Ма е много слаб този Ice Golem. То е за дефенс, бате, не е за атака, бате. Как ще е за дефенс, бе? Ти видеа не гледаш ли, бате? Не, аз тази игра, между другото, на мен не ми е любима. Не, повече за дефенс. Така ли? Да мога да... Не е да атакваш с него. Сега тук трябва да направим така. Валкирията е много шибана. Това Валкирията може да се бие само с миньончета. Сега дигнах на 7 лева даже. Виж какво ти прави гигант. Добре, твоите що са дигнати на 7 левела, моите ги бута назад левела? Защото ти си повече от мене. Какво значи повече? Кое ми е повечето? По-високи са ти картите и то прави такова. Намалявате ги. Това е тъпо. Какво направи са, бе? Що ми е такова са? Какво направи са там? Къде, бе? Poison, за какво го пусна са? Защото иначе губих кулата. Ти така не ще загубиш. Цялата игра ще загубиш, бате. Сте умрелите скелети, бате. Няма, този дек е силен човек, ама трябва да апдейтнат. В смисъл? Те са ми на по левел 1 картите тук. Ice Golem левел 2, Mega Minion левел 1, все някакви тъпи такива са. Ма определено това не е моята игра, нема кефи нещо. Много бавно ми се развива действието на нея. Какво направи ти, бе? Ех. Че бащата ми се е развънял, разделяш. И те две валкири, какво да направиха? Маскара. Те и двете си, едната ти е с по-висок левел от другата. Бати кефа. Това е завършвам с 10 елексир, пускам каквото си искам, слаб си. И това е. Другото е сега като отворя Super Magical Chest-а, като ми се падне Lumberjack-а,
като го нагода с моя дек с трите мускитарки си чао. Сега още да те бия ли? Айде дам ти право на един избор. Добре, сега ще правя с супер чисто новия ми дек. Айде, пускай батъл. Чакай, секунда. Готово. Тайга. Я видим сега колко си слаб. Така, спускам... Не я пускам. Аз какво да играя? Видя ли как те взех, бе, човек? Нямаше какво да изигра там. Да, умрелата. Валкирията ти е чао. Пак го. Този път по-опасна Валкирия. Смятай, бате. Бах ти просто такова, мана. Сега пак така ще гони Хога в един час. Чека, сега трябва да се приготвя за дефенс, бате. Че сега. Че нямам. Бах ти тъпия найт. Това принц как дрисна, бате. Важното е, че спряхме принца, бате. Това е важното. Между другото има много яки декове с тая голямата пека. Да, ама аз искам и много ми се падна лава, защото има много готини декове за лава, човек, ама не ми се пада. Между другото играх с един левел 3 лава и Инферно Дракон и го сцепих. Ако намеря реплея, ще го покажа. То и аз съм бил с трифекта, даже имах един много ефтин трифекта дек и го пръснах, той горкия, не знаеш какво стана, бате. Викам то... Да, той е скъп дек, той е. Моя скъп, да. Тая пеката ми погина, бе. Какво я направя? Пуснах и някакви екстри. Смятай, бате. Сега как ще ги спирам тези работи? Е така, бате. Тя бързата пека, докато стигне до кулата. Чао! Не, аз това не мога да го играя още, между другото. Това го направих и не съм играл изобщо. Кажи някакъв интересен дек да пробвам, бе. Ти с Хог не играеш ли? Не, много го мразя Хога. Това е най-тъпата единица. Дори аз имам тук един дек. Сега пак го гледах и аз. Докато гледах се наслаждавах. Много се смях. Слава е много готин. Така, радвам се, че отново гледахте видеото. Благодаря ви отново. Както казах, тук до няколко дни ще направя ново видео. Ще видя за някой нов дек. Интересен. Да ви предложа и да ви покажа. Последната седмица не съм играл много. Че имах други неща на главата, но ще опитам да направя едно интересно видео и да го постнем в канала на Clashers. Благодаря отново, коментирайте и лек и приятен ден. Чао!